Здравейте, момци и моми, аз съм полицай GMR, а това би трябвало да е епизод 31 поредица на Sherlock Holmes Chapter One. Продължаваме там, откъдето бяхме стигнали. Вечерта е същата, играта е същата, мятаме се към нея. Така. Доклад номер еди кой си. Полицайите пристигнали за да намерят мъртвата, идентифицирана като госпожа Вайлет Холмс, лежаща в градината на имението Стоунуолд. Визуалната инспекция показва, че жертвата е била силно напоена или много напоена. Много напоена не трябва да е. Била е напоена. Така. Визуалната инспекция показва, че жертвата е била напоена. С дълбоки вертикални разрези. 2 инча в дължината на 2 инча на 2 инча от нейното гърло, не на 2 инча разрези, двуинчови разрези по дължина на нейното гърло. Така. Нейното лице е било подуто и покрито с червени петна. Вероятна причина за смъртта хипоксия. Чакаме потвърждение от медицински представител или разследващ. Главен заподозрян Ото Ричер. Главен заподозрян Ото Ричер е бил арестуван на сцената на убийството. Тялото е било изпратено за аутопсия. Значи майката все пак е била убита. Не е било инцидент. Явно не са ни казали, защото са били малки и сценки са някакви много кринджеви. The garden. There's a garden behind our manor. How could I forget? That's where it all happened, where it all went wrong. Sherry, it looks like you've almost found what you wanted. Тъй като това може би ще е последния епизод, така като гледам. Oh, you did it, Sherlock! The case is closed and all rewards belong to the winner. Bravo! It is merely the triumph of the truth. Is it? No compromises? No lies? You're happy with your decisions? Да кажем, че приемлив. It was the best decision I could obtain. The truth must be told in the way it is most acceptable. You're making progress, Sherlock. I was right to believe in you. By the way, did you get that precious information about your mother? Oh, not that you must. Yes, I did. Forgive my intrusion in such a personal matter. I simply worry I'm failing to be of much help to you. Actually, you were. For some reason, all the archives on the case had disappeared. This was a rare opportunity to obtain the impossible. Outrageous. Perhaps someone found the truth unpleasant. Society usually rejects those who speak with too much honesty, doesn't it? A comfortable lie is often preferred to an uncomfortable truth. Still, I believe that the latter should prevail, and I cannot remain silent. That's quixotism at its best. Your mere truth cannot defeat institutions, systems, and power. Etiquette, religion, marriage, they're all lies told to preserve connections, love, and sanity, and it's all corruptible. Lies destroy human dignity. How could you make a free decision without any knowledge of the truth? Are we really free to decide anything in this world, Sherlock? Да кажем, че сме напълно свободни. I take your point. There are some limits on us all, some compromises we must make.
Despite my best efforts, we cannot remain entirely objective. I didn't want to sadden you, Sherlock, only to make you think beyond your boundaries. You're a walking contradiction, Sherlock. You refuse to lie to others, but constantly lie to yourself. How long until the train comes off the track? I cannot look away, but perhaps I should take a few steps back. You're an accident waiting to happen, dear. Until then, I shall bid you adieu. Много по-го продължава да си е странна птица. Но, както казах, тъй като там изглежда, че по-скоро отиваме към края, мисля да продължиме с този случай, който са намерили труп в сейф. Познаваме този път, че трябва да е някъде тук. Надявам се това да не ни отнеме прекалено много време и да успеем да ги разрешим двата случая. Този случай плюс да разберем какво се случва с майка ни и да приключим играта. Тук ако дойдем недвизирани, дали мога да опукаме всички полицаи и защо приличаш на където... Excuse me, but are you Mr. Capello? My name is Sherlock Holmes. I'm hoping you could spare a moment to talk. Manners, what a pleasant surprise. Most of your colleagues have lacked even the simplest of common courtesies. Аре. Аз съм полицай. The reason should be apparent, Mr. Capello. I am not a policeman. I have taken an independent interest in your situation. Ah, of course, you're a journalist. Nothing so prosaic. I'm a detective of sorts with an interest in the interesting, such as your case. I'm not after your money nor a scandalous tale for the Gazette, just the truth. Ah, how quaint. Bene. Ask your questions, Mr. Holmes. Преди го питам каквото да е било, искам да сложа пауза на епизода, защото искам да отцитапна и да видя дали микрофона е включен. Защото ако не е включен, ще трябва да започнем епизода от начало и не ми се ще да разбера в края на епизода, че съм забрал скапания микрофон изключен. Така че паузираме. Добре, изглежда, че микрофонът си е бил включен, което е окей. Просто за всеки случай. Фокусирано наблюдение. Гледа да фокусираме нашето момче. Елегантни нови дрехи, свежи и модерни. Оп. Натъртвания по ръката. Скорошна травма. Може отново неща да е. Опа. И разбирам, че нашия пичага има пръстенче. И му е тесно покрай около пръста, т.е. не го е сваляло доста време, колкото разбирам. Вали много неща, бе. Така, Бастили, само да видим дали тия от началото, да. Бастили Купел е местен проприетор, не съм сигурен какво е. Представител на известната марка, да кажем, Арбор Купел. Сейфове, ключелки, врати и фирма и компания за Home Security. Тук така са го написали, че грам не мога да взема да го
форматиран в такъв приемлив вид по дяволите и да звучи добре. Така. Така ще карайте да върви. В момента е задържан в полицейски участък, като главен заподозрян за убийството на Николо Дети. Тук се ме връща насам. Да го прочита, не да го чета. От станало такова. Така, методикал, импулсив. Имаме два варианта. Често казвам, и двата варианта са ми вероятни, но ще кажем, че е методичен. Просто заради първите няколко приказки, които си говорихме с него. Не ми се струваше агресивен. Че той е в началото на 40-те. Методичен човек, който поставя бизнеса и принципите над всичко останало. Изглежда спокоен и фокусиран, въпреки че е арестуван. Има натъртвания на ръцете. Възможно да се е наложило да се защитава наскоро. Цени неговото семейство. Също така не ми струва председен. You are surprisingly composed for a man accused of murder. Not so easily shaken, I take it. Life is full of surprises. You'd be astonished how many deals go sour due to a force majeure. One becomes skilled at adapting. I am confident this will all be set straight. Until then, I will endure. Much how you endure that injured hand. Those bruises look painful, but you seem barely aware of it. Were you attacked? No, a minor accident, nothing more. My heady days as a man out to prove his valor are far behind me. I now know that to succeed in life, one must stay calm and plan ahead. The world will turn your way eventually. And if it does not, then one must persuade it so. Нека започнем от начало. Please, tell me how you ended up in this situation. Well, this morning some clients arrived to finalize their purchase of a Capello modular safe. But when we opened the door, out tumbled a dead man. And I take it this wasn't normal. No, I normally keep my corpses in the wardrobe. Please, young man, spare me your wit. The rest of the day was a blur. I recognized the victim, and it seems so did the police. That was enough to make me the main suspect. Who sent for the authorities? No one. As it happens, we had a break-in last night. Nothing was stolen, but for insurance purposes, the report had to be made. So, police officers just happened to be on the premises when we discovered the body in the safe. Кой е бил... По-скоро, кои са били клиентите? You mentioned you were showing your wares to some prospective buyers when the safe was opened. Who were they? Clerks from the bank. They inspected the safe from top to bottom yesterday. I assumed the sale was just a formality at that point. And the safe was closed? It's usually open, but it locks automatically when the door swings closed. That's another marvelous Capello invention. A coffin that locks itself. Marvelous indeed. Май някой е бил вътре. Въпросът е от кого умрял. Кога са се срещани с клиентите? Help me grasp your movements yesterday. What time did you meet the customers from the bank, and did you have any other appointments? Yesterday, the bank clerks arrived at 10 a.m. Afterwards, I was alone in the office until my wife Augusta came in at 3 p.m. I left for home at 6:30 p.m. And what about this morning?
Our meeting for the demonstration was set for 9 a.m. I arrived about half an hour prior in order to prepare. I have one final inquiry. Do you recall the time at which the safe door was closed? Young man, I may just as well ask you when you closed your cigar case. I have opened our safes a dozen times a day for a dozen years. I do not recall. Опишете влизането в взлом. I'd like to inquire about the burglary. I'm not sure I see the connection, but if you wish to know more, talk to Billy Lloyd, the night watchman. He scared off the thief. Was it also Billy that discovered the burglar? No, my wife did. She had stayed late yesterday. Poor Augusta. At least she's safer with the police than at home alone. Познавате ли жертвата? You say you became the suspect when the police identified the victim. Is there history between you? Surely you jest. That man and I have never met and never would, unless he became the first deity in history to use our products. Some sort of family feud? I'm afraid I'm not familiar. You must be new to Godona. It's an old tale. Back in Italy, generations ago, the deities tried to ruin our family business. They nearly succeeded. The Capellos rightfully struck back, but there has been bad blood ever since. And does that blood flow in you too? I told you, sir, it's an old story, or it was. I fear this horrible event portends worse to come. My wife may be in danger as we speak. Така, имам достатъчно за да Well, започна. Mr. Capello, I think that's all I need from you at present. Where can I find your office? Here, take my card. Billy should be on site to assist with the investigation. And please, sir, would you check on my wife before you depart? Thank you. I will endeavour to speak with her before I leave the station. Please, treat her gently. Women lack our resilience when it comes to ordeals like this. I shall eagerly await your return. After all, there's little else I can do. Oh, Sherry, disappointing. We were putting on a show and you call it off halfway through. Аз съм изпуснал някакъв пас, не съм го получил, няма че. Сега... Повечето басове си ги изпазваме с нашия приятел. За един пас не мисля да... лоудвам. Да, нямам такива намерения. Така, ще ми се да приключим. Добре, сега, какво стана с този случай? Разбрахме, че жена му вчера закъснява. Така, около 9 часа Никол Дети е бил намерен мъртъв в сейфа. Василий Копел е арестуван като главен заподозрян. Влизането в злом се е случило по време на късно, се е случило късно вечерта. Било е разкрито от Агуста Копел, най-вероятно жена му, и Били Флойд, нощния пазач. Изглежда, че нищо не е било откраднато. Това е не че нещо, но за жалост мисля, че имам много неприятни новини за този пич. Именно, че жена му изневерява. Въпросът е с кого. Василий Копел е отворил сейфа, докато го е показвал на клиенти. Той твърди, че е бил шокиран от ужасното разкритие, като всички останали. Къде пресимахме? Чакай. И меншат нещо. Той спомена вражда между Дети и Копел, между семействата Дети и Копел. Той твърди, че никога не познава лично Никола. Нито пък да има някакви проблеми с него.
Бастилио споменава, че с нощи са имали опит за влизане с злом, което може и да е важно. Хора от интерес включени. Нощният страж Били Фойт, който е бил в офисите на Армор Купело. Ери къде си? На Ери коя си улица? Жената на Бастилио Агуста, която в момента е в полицейската станция, в полицейски участък. Playing the wall. John suggests that I should join the police, or at least pretend as... Аха, трябва да сме там да го излъжеме. Добре, минава с чая. Добре, искаме да говорим с жената му на този пич, която трябва да е в полицейския участък. Значи предполагаме горе. Тук е ареста, долу е затвора, така ли да разбирам? Mrs. Capello, please wait in the office. The inspector will be here soon. Това ли е мисис Капело? You must be the inspector. Would you be Augusta Capello? Ема как Must режеме I тя да really с тия repeat myself смърщени to every вежди? baby-faced man in uniform that strides in? Искаш да... Така, не съм полицай. Oh, I'm not the inspector, Вече... but I am investigating your husband's case as an independent observer. Then why are you here? Вече Get прекалено out. късно за тази Mrs. лъжа. Capello, I mean you no harm. My name is Sherlock Holmes and I'm on your husband's case independently. Please, Mr. Holmes. I cannot bear to relive it again just for some stranger's pleasure. I wish to be left alone. Я да не понаблюдаваме малко. Ланданум. Какво е това нещо? Трябва да разберем. Това е някакъв препарат, най-вероятно, или някакво успокоително, или точно обратното на него, но искам да разбера, защото това може да е важно за... Чудесно преведох го и се казва по същия начин. Лауданум. Исторически факти за лауданума. Какво по дяволите е това? Аромат на спокойствие. Добре, значи това горе-долу ми стига като информация. Някакво успокоително. Мацката има стъклени очи. Брошка, която изглежда, че е някакъв подарък. Фитгетинг, значи си е сваляла пръстена. Да, нали, фитгетинг. Ако съм прав. По-скоро наместване, но най-вероятно това означава, че го е сваляла. Фитгетинг. Ring finger. Марсъл фитгетинг. Да, добре. Само това ли беше? Така, Агуста Копело е съпруга на обвинения Бастилио Копело. Тя е в нейните късни 20 и преди се занимава с музика, към момента работи с нейния съпруг. Добре, ти са такова. Добре, фитгетинг е мърдаш се, доколкото разбирам, но...
Has been fit getting with her ring. Нали, играл, може би си има предвид дали си играла, защото като го преведох, не се преведа добре това. Както и да е. Да, може, ето. Дали си е играла с нейния пръст, с нейния годежен пръстен от стрес. Наскоро е използвала ланданиум, но не изглежда да е пристрастена към наркотиците или към лекарствата. Не, да, по-скоро си играла с пръстен. Shocked emotional. Restless nature. Не, това не ми изглежда, че е бруса. Как да го кажа. Whilst I prefer German composers, the harp solo from Lucia di Lammermoor stands out as one of Donizetti's finest contributions to the form. I'm sure Basilio thought the same. He did. How? Did he tell you how we met? Oh, there was no need. It is trivial to observe how much you value your memories of playing harp in the orchestra, and even an amateur Italian harpist would be familiar with Donizetti's finest work. Yes. Music is a balm in these uncertain times. It is nice to meet another who appreciates it. Much as I appreciate the truth. Please, Mrs. Capello, let me help you and your husband. I am not unappreciative, sir. But I'm afraid I presently lack the strength. Разкажи ми за влизането с зон. Basilio tells me you were present during the burglary yesterday. What can you tell me about it? Може и да е убийцата. It gave me such a fright. I fainted, fell to the floor. I wish I could help you, but I'm just utterly useless. Please, I want to rest before the inspector arrives. Познавате ли жертвата? Were you familiar with the deceased man found in the safe? No, I did not know him, nor can I conceive of how the poor soul ended up there. Ще се върна You've по-късно. had quite the day, Mrs. Capello. I shall leave you be. If I have further questions, I may visit again later. Oh, Sherry, Ще сложим една disappointing. бърза пауза, We were защото putting on a нещо много show and ме you call it off halfway through. Надявам се, че всичко е наред. Няма проблеми. Добре, сега тази не ни каза много. Така. Време е да отидем да говорим с този пич. Пазача, нощния пазач. Фойт. Точно така каза се Фойт. Само да видим какъв беше адреса. Ще видим адреса на колко голето, ако продължавам така. Значи скалади го търсиме някъде. Adler Street. И значи, чакай сега. Намираща се на Adler Street на изток от катедралата Клементс в Скалайо. Значи, това е Скалайо. Това ли е катедралата? Да. Това е Adler Street. Значи на изток. Ами... ще притичаме до там. А дали има някакви неща за купуване? Не. Добре. Значи насам и после тук ясно. И отиваме към... Тук ще мога ли да мина? Мога и да мога, мога и да не мога обаче. Няма да го рискувам. Ще дойдем от тук. Това ли е катедралата?
Да. Къде някакви кръви петная. Дали тичаме в правилна посока, да да се окаже, че сме видели някакви други. Кое ми трябва? Аха, окей. Голямата сграда, маняк. Голямата сграда. Hello there. Така, първо ще направим най-правилното нещо, това да разгледаме. Strength, security, peace of mind. Tacky. Well, you know, that's your opinion, good sir. They sell door locks, padlocks. No Sherlocks, though. Probably for the best. Imagine dealing with two of you. Ugh. Много си The best on the забавя. market. You can wallop them, you can burn them. Nothing will work. I bet he tested that himself. Господин Фойт, кодът за всички сейфове в офиса е 00130500. Няма как да го запомня това нещо. Мога ли фана да си уштракна тук за всеки случай? Ще направим притискане, ако се наложи, че ще го изкараме. За бъдеще може да се въздържате от това да си заключвате вашите покупки. И ще трябва да преразгледаме вашата служба. Поздрави, господин Капело. Сега опитваме това. Ти ли си Ill-fitting pants, wonky nose, and hair that appears to have been cut by your own hand. You must be Billy Lloyd. Oh, it's you! I knew you'd come. You did? You're Mirko Gallia, the best investigative journalist on Cordona. I'm a fan of your work. Alas, you're mistaken. The name is Sherlock Holmes, and your employer... Oh, of course. Discretion. I'm sorry. I doubt the policeman upstairs heard me, though, so your secret is safe with me, Sherlock. Да, видя колко бързо се зарадва, като разбра, че съм разследващ журналист. За $10 100% ще ми каже всичко. Видял ли си крадеца? Mr. Capello told me you were present during the burglary and scared the criminal off the property. Hey, you should have seen it. As soon as the burglars saw me, they went white as death. Ran out the back door of the office. I heard a thud and cat shrieks, so I think they went over the railing and into the bushes out back. Clearly, my reputation precedes me. Mr. Capello was so proud. You're a guard, but you didn't give chase. Well, by the time I made it outside, they were miles away. So I went back to help Mrs. Capello. That kind of gentlemanly courtesy is why I'm so well regarded round these parts. Можеш ли да пишеш крадеца? What did the thief look like? Shorter than me, mid-20s, a huge scar across the right cheek going from the eye. Short hair. She didn't look like a ghost. Too corporeal. Hold on. She? You didn't think to mention the burglar was a woman? Why did you assume it was a man? It's the 19th century, sir. Ambitious young women are out there pursuing a career, and I, for one, encourage it. Yes, spare me the sermon. Браво, чудесно. Къде се случва When did това? the burglary happen? Oh, after 10 in the evening. I was just talking to Mrs. Capello. Does she normally work this late? No, it's the first time it happened. Usually I'm alone at night. I was explaining to Mrs. Capello how drinking water every 3 hours can help with digestion, when she excused herself and went back upstairs. Then there was a scream, and I ran up to the office, and... I know what happened next, thank you. What about last evening? Do you have any more details about the break-in? Of course. I write down everything that happens during my watch. Take a look. Fastidious in its mundanity, but I will make of it what I can. Трябва да видя I офиса. must go and inspect the crime scene. If I have further questions, Mr. Lloyd, I will find you. Oh, don't worry. I won't be able to keep away. Right. Когато майка почвам да увладнявам, който време, ако чувате, сори. Този пич не ми харесва. Въобще не ми харесва при това.
имам чувство, че е някакъв невестулка, уизъл, хитрец, който остава. Добре. Oh, why do I get the worst jobs? Това стресна с тази камера. Но първото впечатление винаги може да е лъжливо. A wine, well enjoyed. Една чаша. Винце. The bottle is half empty. Та бая попинала. Какво? Нещо не е наред. Мисля, че нещата са тук в писмата, но явно не. Не, че се оплаквам, бе. Recently used, but why would it be here? Защото госпожата се забавлява с компания. Брат, 2 чаши. 2 чашки. Wouldn't want to be in his shoes. I'm a bit claustrophobic. Така, това е съобщението. Може и тази да е била тук. Или да са пиели вино двамата с другия, всъщност с умрелия. Така, Bulwer, enter back door during the events. Така. Това първото го прочетохме. Така, крадецът е влезнал през задната врата през вечерта, когато се очаква само Били да бъде наоколо. Били я е чул да преминава през хръставаците в задния двор, докато я е преследвал. Не докато се опитвала да избяга, докато е бягала. Да видим. 3 p.m. Агуста пристига в офиса. 6:30 p.m. Василио напуска офиса и се прибира. 7 p.m. 7 вечерта. Били пристига в офиса и казва здравей на Агустия. В 8:04 вечерта Бастилио се връща в офиса през задната врата и говори с Агуста. 8:09 вечерта Бастилио отива долу, за да провери Били. 8:17 вечерта Бастилио напуска бизнес вечерата. Напуска за бизнес вечера. Агуста остава на работа в офиса. Били чете книга на предната врата. В 10:11 вечерта Агуста отива долу от нейния офис, за да говори с Били. 10:32 Агуста се връща обратно горе. Били я чува да вика, след като е видяла крадците. Или по-скоро крадеца. Крадеца бяга. Сейфът е затворен. Днес към 9 часа сутринта Николо Тети е намерен мъртъв в сейф. Бастилио Копело арестуван като главен заподозрян. И сега тук има нещо много интересно.
Така, това мисля, че го прочетохме. Има наполовина празна бутилка от вино на масата. Колче не съм сигурен какво е, но на масата близко до... Няма да видим какво е колче. До футиолите. Колче се пише ли? Колче. Колче. Да, футиоли, да. В чашата за вино, близко до бутилката, има малко останало вино в нея. Има чаша с... Тоест има винена чаша под масата. Изглежда, че е използвана наскоро и изглежда на едно място. Добре. Why do I get the worst jobs? То мога ли го гледаме труп? Може да? Не. Опа, имаме 5 улики. Clear indications of blunt trauma, possibly inflicted before the victim was in the safe. Така, ударане по главата с нещо тежко. Bulging veins, cyanosis, bloodshot eyes, odd foaming in the mouth. От какво каза? Bulging veins, cyanosis, bloodshot eyes, odd foaming in the mouth. Може би от винцето. Bruises, torn nails, bleeding was severe and continued at length. Но той изглежда по-скоро бит. Не е отровен. Не реши, че нещо виното може да му е сипано, но... Ето гледам. Blood on the safe door could have been left by the victim. Ето гледам, по-скоро може и да е бит. То яко. Clothes are not fully buttoned. Was the victim dressing or undressing? What a rotten way to die. Yeah, what a shame. Може това да е... Става тук, елата, какво правиш ти тук? Така, правя един класичен анализ. Може съпругът да ги е хванал тия, наистина в крайна сметка, да го е трепа, защото той има някакви наранявания все пак по ръката, а този изглежда доста бит. Минус 4. Минус 1. Няма да стане това, което исках. И минус 2. Така, това ще го направим. Ще го направим на четворка. Ще му обърнем. Ще плюс и минус трябва да го обърнем. И... не, ето, чакай, така ще го направя по различен начин. Не, то няма да стане, защото ако искам да го направя на 4, да, няма да стане сега с тих. Окей, това ще стане минус 2. Аз не искам това да става минус 2. Така, на мен от това ми трябва 1. Така, ще сложим... Само че това обаче ще го обърнем плюс и минус още сега. Ще го увеличим с... Това можехме да ги смъкваме с 1, нали? Това е по-скоро трябва да ги връщаме на минус. Аз че това ще се получи в една сметка. И двете ще ги миксираме. Тук и остана това да стане минус 2. Так, глупост. Ще намалим с 2 пъти. Ще завъртим да стане на минус.
това плюс това. Ние не можем. Трябва да направим така, да ги виждаме в един химичен анализ. Готово. Така, образованието около устата изглежда, че е резултат от слабо интоксикиране. Най-вероятно вино. Някой си е кръкочкал винце, бате. Тук с някоя мадама, просто с коя мадама. Питаме, брате, защото ти лъжеш. Do you know anything else about the dead body in the safe? Well, there is the rule of threes. You can survive 3 weeks without food, 3 days without water, 3 hours in harsh weather, and 3 minutes Of you talking? without air. I'm sorry, did you say something? No, very enlightening, Mr. Lloyd, thank you. Така. Да го питаме за виното. I don't know. Да го питаме за тези събития, дали са така? Actually, no. Питаме го I за know това. of it, Питам го всичко наред. but forgot. Питаме го за това, че знае... Is this code СЕЙФа? memo still valid? Oh, yes, it's the same combination code everywhere. It corresponds to Mrs. Capello's birthday, actually. In fact, during this year's celebration, I was allowed a sip of champagne. That's when I had to dry my trousers, and then I had to... Okay, thank you, Billy. Това е много досадно, по между другото. Have you noticed anything different about питаме Mrs. дали- Capello recently? Not really. Знае дали е She взела talks to me някакви more неща. when I start my shift. Probably because of the 100 best curry recipes book I'm reading. Oh, and we've been running out of paper a lot lately, so she often sends me out to buy more for her. She's very particular about the paper we use. Only one store on the island stocks it, and it's on the other side of the town. But I'm really fast. Interesting, thank you. Да. Сеща се. Джанка, отиди там да купиш вестника, където го продават само на другия край на града. Oh, actually, Ша. no. Аз I know тук of ще it. се, But forgot. ще се пукам с това. What can you tell me about Mr. Capello? He's a good Това така си employer, мисля, все още but е very focused on натам work. около. and very serious about security, of course, since he employed a night watch of my caliber. Not everyone appreciates his strict business approach, though. Store clerks don't seem to last long in the office. Good to know. Добре. Значи все пак може това да го ги е фанал и да ги прибил, въпреки че аз би го прибил стабилно на него, ако аз ги фана. Ама реално пичалата може още да не е знал, че тя е жена. Така че мой трябва да вземе някое друго последствие, така да го кажа. Така. Пчелата е много фокусиран на работа. И очаква също от неговите работници. Сейфа така на тази лошата мадама. Добре. Всъщност това, което ние можем да отидем и да направим, предполагам. О! Чакай. Тук има още неща. И да сме приключили с разследването, маняк. Първо има някакво писмо или бележка или нещо. Августа нямаме време, днес нямаме време за да си говорим. Заради моята важна среща с клиенти. Много съм загрижен за твоето желание да работиш на такива късни часове. Изглежда щастлива от това, затова до сега съм повдигнал темата. Но може би е добре да говорим. Може би е добре да поговорим.
Сигурен съм, че можем да намерим различен режим. I got it. 2 theatre tickets for Shakespeare's Othello. The performance is tomorrow. Have to respect the classics. Че се опитва да се роди брака, а та с друг тук се шляка. The concert program from 7 years Така да го ago, кажем. an Augusta La Duca is listed as a harpist in the orchestra. Yeah. Наследник на тети Файли се връща в къщи. Никол от тети. Млад наследник от семейството на тети се връща в Кортона след 12 години следване и работа в майчината земя, родната земя. Това съвпада с Лозарио Тети. Това съвпада с пътуването на Козарио Тети до Италия. И може би е намек за възможността Николо да се опита да завземе семейния бизнес в Кордона. Ще наблюдаваме тази ситуация отблизко. Ще наблюдаваме тази ситуация отблизко. Ще наблюдаваме тази ситуация как се развива отблизко. И ще съберем реакция от Бастилио Копело. Бастилио Бастардо. Да Копело Ендети. Копело и Дети. Връждата между Копело и Дети съществува от преди 200 години. Въпреки че тяхната връжда е била занижена през последните няколко години, по-скоро минутът не е имало. Но някои все още си спомнят за конфликтите от Гонзало Дети и Виталио Копело, от ерата на Гонзало Дети и Виталио Копело. Надяваме се, че младата мисъл на Николо и спокойния бизнес на Бастилио могат да намерят обща земя. Се предвид, че могат да съжителстват заедно на острова. Още четене ли, бебата? Добре. Така, Сингур Копело. До моето внимание достигна, че Николо Дети скоро се е върнал в Кордона. И не знам какво означава това за бъдещето на Дети, на семейството Дети. Но Озарио изглежда, че иска да се настани в Рим.
Така че приеми го това както искаш. Аз искам силно да те искам силно да те посъветвам от името на цялото семейство да избягваш контакт с Никола. Ние нямаме съмнение, че ще успееш да успокоиш своя компюшър, своя гняв, може би, не съм сигурен компюшър какво е, така че продължаваме. Дори ако е провокиран. Но не знам какво дете изпланират. Бъди на штрек, репутацията на семейството е заложена на карта. И доколкото да да наречи някакви глупости, които не ги разбираме. Така, това Дари, не се сещам как се казваш, Дари. Искам малко по-бързо да случват нещата. Бате и дрънка же, ратле. Как? Добре. Грешката е моя. Дневник, давай, да. Този дневник показва, че Бастили Копело си планира нещата с седмици напред. Има няколко скорошни въвеждания. Първото е среща с детектив от преди няколко седмици. И другото са две дати, етикирани с The СЕЙФ. Вчера и днеска. Well-organized workplace? Сейфът. Mr. Capello is the best. Okay, this chap is seriously creepy. Питаме наред. Do you know anything about these entries? No, but Mr. Capello is so well organized. I use a different method, very popular among the Buddhist monks. You create an attic in your mind and... I'm familiar. Keep it tidy, put only necessary information in, remove unnecessary information regularly. What? No, it's called an attic. You just stuff it with everything. You never know what might prove helpful someday. That is profoundly upsetting. Така, питам го за писмото. Питам го за No. ключа. Do you know whose keys these are? Probably Mr. Capello's. Police took him so suddenly. I have the same set, but it's more efficient. Has fewer keys. So you don't have access to the entire office? No. Only Mr. and Mrs. Capello have the key to the back door. И Do последно. you know what this note might be about? I cannot presume to know another's mind, of course, but I think Mr. and Mrs. Capello have been having some familial difficulties, probably due to their lack of children. One of my oldest friends helps couples with their relationship troubles, and he always says... You don't have to continue. Oh, well, he says that to me as well, but I'm perfectly happy to. Nope, I insist. Така, излизаме навънка. Каза, че е чула тая да притича през някакви храсти. Искам да разгледам тук. От тук ли е път или по другата страна? Скоро май от другата страна.
Това е Джон ли, бе? Да, е Джон. Защото мисля, че дойдох насам по това, не го видях. Храсти. Тук има храсти. Може би трябва да селектирам нещо по-така. Неща четох от по-рано. Това трябва да селектираме и да се върнем сам. О! Don't forget about the cats in the bushes, Sherry. Без следи от влизане с излом или разбиване. Много комплексна учалка. Аха, ние също тук излизаме, окей. Аз бях решил, че ето тук идваме ние. Добре, тая е скочила от тук. И се приземи от тук. The letter F is inscribed within a four-leaf clover pattern. Passe muraille. Walk through walls in French. Our thief seems rather arrogant. A comprehensive set of lockpicks, recently cleaned with no fresh scratches. Should behind the office, така да изклинт. Добре. Айде, отиваме към какво трябва да отидем всъщност според вас. Аз често казвам, не съм сигурен. Абе, как се казваше локпик на български? Сега го забравям това. Ключалки не. Шперц. Превежда по тъп начин. Така. Шперцове са били открити. Тоест, открихме шперцове от зад офиса в хръсталаците. Били са наскоро почистени. На кутийката, която ги държи, е написано F. F в 40 делина. На задната страна пише Паселе, което явно е на фрески и означава Walk through walls. Минаващи през стени. Значи, предполагам, че трябва да отидем до полицията, може би. Това ми звучи като работа за полицията. Което да има архиви, да е намерила някакви такива неща. Архиви, тук не мога да спонтирам. Така, Violent Crimes, Property Crimes. За подозрени инструменти на престъплението. Добре, намерихме я. Фелисия Севинджи или Севигне, не съм сигурен как се произнася. На 26 години. Към момента свързана с Backyard Boys Gang, бандата на задните дворове. Момчета от бандата на задните дворове, бата, направо да разпият с тия имена. Представящи се за
техния майстор, разбивач. Момчетата от задните дворове имат скривалище на коя си улица в централен майнерзент. Тя има голям белег на нейна дясна буза. Дава противоречиви истории, но за неговата поява, но го има поне от 18 годишна възраст. След като нейните родители са починали в морето и е пропиляла своето наследство, Фелиция се е обърнала към престъпленията. Арестувана няколко пъти, но е кооперирала на закона, намалявайки строгостта на нейните наказания. Maybe it would be wise to take a look around outside before we enter. Just a thought. Do you know anything about this? I wish I could help you, but I don't know. Сега те разбрах какво имаш предвид. Да. Искаш да не ги тупа, не разбрахте. Първо ще разгледаме. Така, Jones has suggested to keep my ear on the ground. Въобще не да го гледаме там, да не прибързваме. Сега, там където ние трябва да отидем Клей Стрит. Клей Стрит в Майерсент. Клей Стрит. Бързам бате, колкото мога. Клей Стрит, его е. Къде според вас е най-бързо да стигнем до там? Тук по някакви улички ще се метам. Значи тук на горе, нещо. Лево, тесно, лево, нещо такова. Първо трябва обаче да тръгна напред, доколкото виждам. Не сам. Сега няма четене вестници. Този епизод е следващ. Оказва се, че ще има и следващ, защото в този случай сме до никъде. Аз, както се казва, трябва след малко да приключвам. Мисля, че ми стигне времето за да приключа с и двата случая. Нали очаквах, че това няма да е някакъв толкова дълъг. Аз ще от по-кратичките. Но ето, че извадихме късмет. С кварталището трябва да е някъде тука. Да, ама може да не е тук. Може да е надолу. Малко пияница, бе. Are you able to help me? Go away, copper. Копа. Other gangs are planning an attack on the backyard, boys. The pipe is looking for information. О, добре, find what information the pipe wants. И къде го намерим? Get a gun? Не мисля. Дължи ми пари? Не мисля. Пазара? Заслужават си го. Карам ги наред. Има някаква вражда между банд. Дължи ми пари, казахме, че не. Те го заслужават не. Майнер Сент. Ревенч казахме, че не.
наранен. Така. Джон беше прав. Изглежда, че момчетата от задния двор са се мобилизирали заради обира в Армор Копело от Фелиция Севеч. Те вярват, че някаква друга банда ги е натопила. И скоро ще нападнат. Както и да е, аз дочух, че тръбата някакъв куцащ информационен брокер от бандата е извикал своите своите просеци информатори. Тръбата може да бъде намерена на пазара в централен майнер Зент. Тоест е тук някъде. Няма да е лошо да сложим едно R тук. Не знам на къде тичам горе-долу. Екстра. Handsome homicide. A young Adonis murdered during... The worst clothes at the best price. Само да видим. Така, Джон, това трябва да го селектираме. Трябва да говорим и стратегизираме да разследваме. The best the flea markets can offer. Това стратегизираме ние. Трябва да изглеждаме като бандюга. Така. Може да сложим татус. Или е така, някакви наранявания ще сложим. Я убил са то. Имам информация. Hello, mister. I've got some information for you. Heard you were asking. Have you now? Well, let's hear it. Да си налея вода. Сега тук не съм сигурен какво от да те избера. Виж казвам, че няма атака. So the bandits, right? Not coming. Bigger fish to fry, they say. Bigger worries. Interesting. Are you absolutely sure? Heard it with my own ears. Lord is my witness. Oh, good. Here you go.
Buy yourself something nice. Might I suggest soap? Oh, thank you, mister. Thank you. What a simpleton. Supposed to be Philip from London. Good impression. Добре. И сега време да отидем на другото место, маняк. Само да видим къде беше то. Back, boys. Почваме се биноса. One man's trash is an The worst clothes at the best price. Само да хванаме да прехвърлим на тая мацка. Трак. Фу е. Така. Бум. Ще си купа автомат. Всичко е бързо. Стигнем ли на време? Въпроса. Преди... Аз си изтървах. Не само ли сме? Ги шляпам. Could you help me? I have heard many strange things, but nothing about this. Какво трябва да стане са? Че аз съм тук, бебата. Сега трябва да намерим входа. И тук кой знае къде е. Could you help me? Nah, never come across anything like this. Добре де. Сега какво? Това не е задачата, може би Mindplace, няма Mindplace. I didn't get it. Може би тук? Nice to see you. Не. Hi. مرحبا. Че аз приключен като полицай, знам ли? Питаме тия. Шо, колеги. Can I ask you a question? Oh, I don't know about that. Ask one of the others. Се върнем при уния, може пък да решат да не летат на бой. Ето, трябва да е. Ето го стопно. Значи, просто сме били облечени като бандит, а не е трябвало. Че явно ще се предашиме тук. Вижте, бърза ли ми е летал? Бърза. I couldn't miss the party.
Too simple. Тук стрелянето с пистола не е най-прецизното нещо направено в тази игра. И от време на време пръскаме кофата без да искаме. Особено на тия с шлемовете. Ети са много опасни, защото има шанс да не оцеляш шлема. Ще оптизираме това. Don't cry, you'll live. Don't bother moving. You've lost. Че ме плесна. Don't cry, you'll live. Give him the pepper snuff. Ще ме пръсна типата, не иска. Don't bother moving. You've lost. It's all yours now. I will end you. Take a rest, my friend. Още ли има, бе? Стига. Ти мръсна. Значи си мръсник ти. Това докато презареждам много пръсна ти като без... Против съм. Okay, I give up. And here we are, Miss Sevigny. A place where we can talk about all your recent activities. We have a nice profile on you, you know. What are you talking about? I didn't do anything. Is there nothing you didn't do, Miss Sevigny? Thieve for the gang, break into the Arma Capello office, kill Niccolo Detti? What? Kill? I didn't kill nobody. No, How? So you admit the rest. I suppose you won't mind explaining some things to me then. Да фаме да разгледаме. Странен медальон, скрит отдолу под дрехите. Яки с двустранно яке, лицово. Някакво нараняване тук може да има. Следи от ногти на котка. Фелисия Сърч. Така, Фелисия, ей, коя си крадец, т.е. разбивач и крадец в средата на 20-те. Не, по-скоро преперът, мисля, че е. Има следи от лапи на разкъсания крачола на крака й, след като откъдето непохватно е избягала. Сцената на престъплението в Армор Капело. Тя има медальон, който изглежда, че е
Какво беше това, бе? Локпик, пак го забравих, се го забравям. Както и да е. Шперц. Нейното яке е с две страни. Тя е готова да избяга дискретно преди всяка проява на някаква опасност. Сякаш не е била никога тук. Това мисля, че е по-скоро вярното. You were in the Armor Capello office yesterday evening, Miss Sevigny. The same place that Niccolo Detti was found dead today. What happened? How would you know? You can't prove anything? It's written all over you, Miss Sevigny. I presume you did not intend your evening to end with a fall over the railing and a fracas with felines. Need I continue? Zut alors! It was just a job, nothing else. I was asked to come. Here, see for yourself. I don't know who hired me, but I think they wanted to pin the crime on me. Poor Niccolo. When were you offered this job? Ah, mon Dieu. I don't remember precisely. I think the letter arrived around 9:30 in the evening. It sounded tricky, but the money was good. And you arrived at the office? Perhaps 45 minutes later? I am very good, sir. I was in and out in 5 minutes. I don't like lies. No, wait. Okay. It took 15 minutes. All right? Still impressive, no? Познаваш ли жертва? You knew Mr. Detti. How? Niccolo and I grew up together. I hadn't seen him in years, then ran into him on the street, smiling with some lovely lady on his arm. Виждал ли си го отново? And that was the last time you saw him alive? Wait, until I found him dead yesterday. That same woman was there too. It can't be coincidence. You saw a woman in the office? Mm-hmm. She started screaming, so I slammed the safe door and ran when I saw a guard coming. Твоя късмет е изтекал. Your thieving days may well be over, Miss Sevigny. Until this matter is resolved, you will remain here. Good day. Добре. Доказателство много. Разбрахме, че 9:30 вечерта Фелисия е получила съобщение за работата в Армор Капело. Решила е да я вземе. В 10:15 Фелиция е в офиса и започва да работи върху сейфа. 10:30 Фелиция е отворила сейфа. 10:11 Кристина Макдоналд. 10:11 Августа е слезнала долу да говори с Били. След няколко минути Фелисия е влезнала, започва да работи, в и половина вече е готова. Фелисия отваря сейфа, вижда Николо мъртъв. Вижда Николо мъртъв вътре. Тя чува женски писък. Зад нея и затваря вратата за себе си. Значи, тоест този пич вече е бил мъртъв, когато тази е влезнала да краде и да разбива сейфове. А това е съобщението. Мис Савич,
I'm in need of urgent assistance from someone with mastery of the burglar arts. Госпожица Севенч, имам нужда от спешна помощ от някого с майсторство в разбиване, в изкуството на разбиването. Трябва да влезете в Армор Копело, в офиса на Армор Копело до вечера, в 10:15, през задния вход. Аз ще отворя отворено за вас. После трябва да продължите през следващата врата, през до голям декориран сейф, украсен сейф. Това е вашия таргет. Това е вашата задача. Трябва да го отворите възможно най-бързо. Не взимайте нищо от офиса и излезте. След като сейфът е отворен, компенсацията за вашата работа ще бъде повече от щедра. Фелисия Севич признава, че тя е разбила офиса на Армор Копело. Тя е била наета от непознат клиент за работата. Фелисия преди това е видяла жена, която всъщност Фелисия и преди е видяла жената, която е фанала в офиса. Фелисия had previously seen the woman who cut her at the office in the romantic setting with Nicole Detti. Фелисия и по-рано е виждала жената, която е хванала в офиса с романтичните настройки с Никола Дети. Тя в момента е затворена тук. Разбирате ли какво става, защото аз да. I didn't do a thing. Защото аз почвам да спащам горе-долу на къде отидат нещата. 7 ли беше? Този тип. Къде отидеха всички, бе? Ти бех тук долу. Аз не разбирам какво става. Та почава да му изневерява и това печага панал и отрепал Дети. Ще започваме с... Another question? Започваме ги всички неща наред, честно казвам, защото... Another question? Mr. Capello, have you anything to say about the burglar's claims? Not a whit. The woman is a liar and a criminal. I don't give it the slightest credence, and neither should you. Another question? Another question? Не знам всичко какво да го питам. I'm afraid I have nothing to add to Всичко ми this. се Another question? Another question? Добре. I'm interested in some entries in your diary that may prove important. Could you elaborate on these ones here? Bene. I won't name the detective, but rest assured that is unrelated to the investigation. It is just one of our clients. And those safe entries are about an interested party who was going to purchase the product. We met yesterday, and today we're to finalize the transaction. Alas, that opportunity is no more. You've been a good help. Продължим с завършването на случая. I'm afraid I have nothing to add to this. What was your intent behind this note? This is private, young man, and hardly relevant.
Its relevance, as it were, remains to be seen. My wife Augusta joined me in business half a year ago, but works late hours. I worry because I love her. What else do you need to know? I appreciate your candor. I'm afraid I have nothing to add to this. How long have you known your wife, Mr. Capello? How is that relevant, young man? Please, I need a complete picture of all the parties involved. Consider, perhaps, the possibility that the burglar was targeting your wife. It seems unlikely, though if a Detti was out to threaten my wife. We met 7 years ago. Augusta was a harpist with an Italian orchestra. The passion in her eyes back then. I am glad she still has some of it now. And you and your wife get along well? I love her most dearly, and I know Augusta loves me. I fear someday she may be bored at work, but I try to give her all she wants. Is this note still valid? Oh yes, we use this code by default for each safe. Now sometimes a buyer may ask to see how it can be changed, but I always reset it afterwards. And the safe containing the body used the default code, I presume? As it happens, no. In my demonstration, I wanted to show the bank clerks how easy it was to set a different combination. Interesting. Thank you. Have you learned anything? Доста неща, но вече почва да ми става късно и ми е трудно да мисля по случая, така че за да стане прекалено дълъг епизода, слагаме край тук. Надявам се да ви е харесал, по всяка вероятност следващия ще е последен. Може би всъщност, така мисля, но пък ще видим. Добре, това ще е всичко от този епизод. Както казах, надявам се да ви харесал, пожелавам всичко най-хубаво, чао, чао и до нови срещи.